Ето, приятели, сега са смия лицето. Първо са ни прагла ластик да си обършим косата, за да може да ни е намокри. Ето така. Сега вържа си косата. Край вече на Хелуин. Да. Махам ми лицето и сега ще речи как се смия лицето. Първо събличаме ето и парадим. И го слагаме мръсно. Да вземаме топла вода и си мим лицето първо. Ето така. След това вземам и сапун и почвам и да стъркам и лицето с сапун. Ще да вземам малко сапун. Тут няма много сапун. Хайде, давай, хайде. Така. Правя първо тей и почвам. Значи написаме лицата и правим. И почваме да пинем лицето. Абе, ти! Отнеса сега да си снимам. Виж какво направих. Така, приятели. Сега си бършим лицето с кърпа или салфетка или хартия. И ето готово. Всичко е чисто. Сега отиваме и си обличаме пижамата. Ето така. Ето, приятели, обух с пижамата. Сега отиваме и да си мием зъбите. Готово, приятели. Измих ги. Само, че да ви покажа. Извинявай, забравих да ви покажа. Сега отиваме и лягаме да спим. Така. Ето падъка. Тук. Гасваме лампата. Наталио? Да. Що се разпърли отдяло? Що се лягам да спа?